Втори епизод на моето оцеляване на Майнкрафт с Modern Creatures. Не знам, надявам се сега да ме чуете малко по-добре. Опа, съжалявам. Надявам се как ме чуете малко по-добре, защото бях с едни слушалки без микрофон, сега съм с едни слушалки с микрофон, защото аз съм на лаптоп и микрофонът съм вграден. И вече това може да ме чувате по-добре. Не знам, надявам се да ме чувате малко, поне малко по-добре. Ще прегледам клипа, ако сега се чувате лошо вече. Не знам, ще пробвам на програмата да снимаме. Може преводете някоя, защото аз снимам с една тапка. Че на компа и не съм си правил друго. Добре, мисля, кодеро ми стига. Този код мисля да го пия. Защото ме дразни, пък и трябва ми кожа. Мисля, че там видях крави. Прегледах епизода, че е там, ето да. Има крави, супер. Трябват ми. Мери бе. Благодаря. Кожа. Ти ставаш кожа. Нали по обратния начин? Не. Не можеш. Няма значение. Който без това не трябва да се гледа. Вкъде? Това е хубава къща. Всъщност ще се бъде малко брезали там. Бирч дърво, както се казва. Не ми се занимава да убивам. Всъщност кравите ми трябва да ги убия. Трябва да ги убия. Това пума ли беше? Не ще я нападна. Надявам се да не може да ме убие. Защото може да ме убие кравите колкото. Планински лъв. Какво ще ми даде? И... Big Cow. Това се използва. Мисля, че се направи едно специфично оръжие. Това вече ли чувам? Не, ще го убия. Едно още една пума. Това са ногти и се използват да я натъж. Там не дръпна нищо. Там има някаква крава на дърво. Не мисля, че това е нормално. Мисля, че трябва вече сте го виждали. Ако играете Майнкрафт, разбира се. Или поне ако сте гледали някой клип. Мисля, че би трябвало да сте го виждали. Има крава на дърво. Благодаря. Бе, тя червена птичка. Та, тук птичките пеят и чурмукат там. И колкото знам, черните грачат като гарги, белите като гълъби тук. Ти издават и така. Не съм сигурен даже дали мисля в този епизод да направя къща и да спирам. Отново, както казах, не знам, пробвах че един 30 минути клип на едно дълго оцеляване, обаче се прецака, не знам. Пише ми, че е много дълъг. Това са някъде един час и пише дълъг. Както и е. Ако намеря 3 айрон ще е супер. Само ще отсека. Не знам това дали ще ми нападне, ако се чу дърво. Надявам се, че не. Защото... не искам да нападам. Добре, да си направя по-интересна къща. Овца. Трябва да я убием. Овца. Имах нужда, ще гледам много по-добре, ама няма значение. Просто две са супер. Къде? Ето я. Мери. Така, на вълна. Супер, ще ми трябва само още една трета и ще си имам лекло. И вече няма нужда да читам. Съжалявам, че направих един чит в епизод. Някъде по-малко не виждам. Аз знам, че те стъмва. Добре, че не играя на... Или мечка или какво чум тук. Добре, че не играя без много. Поне да направя нещо като
като бункер дори, защото още овце, това е супер. Ето там още една картица, тя се скрие. Ето една картица, ако виждате. Това е картица. Сега ще направим повече овце. За какво всъщност може? Първо да си направя едно екло. Не преспия, пък после си правя къща и разни там други глупости. Бункери ще си измътя. Когато взема айрон ще... Много леко. Аре бе, стана. Чувам Штраус. Така и ето, вече няма да читва, защото намерих овце. И вече не ми се налага. Не знам картицата дали ми дава нещо. Ще пробвам да убия. Къде си на? Развлечение. Търся никакви по-интересни животни да убия. Ето и мръсната. Къде гледам, къде ще скочи? Къде си, ма? Тук. Тръгна. Аре, сега не мога на една картица. Тъпо е. Аре, ще ида да пребера още една малко бреда и да убия малко. О, лисицата ще трябва да убия задължително. Първо лисицата, защото тя ми дава един специфичен вид. Пак друг вид кожа от новите. Фур, ми ще се казваше да. Фур е, така. Сигурен съм. Даже доста сигурен. Къде бягаш, ма? Къде бе? Отиде, бе. Ела ми, бе. Лисица. Трябва да ще покажа. Къде отиде? Ето и. Това дропва е такова фур, което прави ето вълна. Ама не искам. И двете тия новите може да прави брони. Ето, това пък дава кожа. Ама не искам да си го сипвам на кожа, защото... Ми не знам, ще тия брони защитават повече от... Как да кажа? Мисля, че тези брони фур... Чакай да събера дърво, пък тогава ще убием живот. Фур дават... Не знам, ще ги пробвам, не съм носил. Скоро сходих мода, аз сега ходя на креатив там. Че си правя пегаси. И разни фери коне. Мога да направя клип как се прави, но няма да е по-късно. Ето, вижте, там има котка. И там има един елен. Един от елена. Аз не знам, що. Да, не ме занимава сега. Но най-вече заради кожите, които дават тези животни ги убивам, те не дават друго. Елена, не знам дали дропва някакво месо. Колко да събера още 3 дърва, да станат. Так. Аз така от дървата, няма значение. Добре. Не знам на къде да ми бъде къща и къде да оцелявам. Някъде ми ще ми трябва доста. Станът мисля да има някъде. О, възрастен елен, това е супер. О, и тикви, супер. Ще мога да си размножавам коне. Тикви. Ето, колко ми дръпна. Ми даде, бе. Не знам какво ми даде. Ми ще ми даде нещо. Ето тук. Ето, трифо. Само 4 ще пробвам да си направя една броня. Предни бутушки просто видя дали става. Там какво има? Пак лодка. Ми трябва лодка. О, мишка. Не пробва нищо там. Познах. Има плъхове, които ти дропват вече. Там радбургер. Ти да тикви, може да правят панери.
видове. Глупости, има няма значение. Няма да убием първата, не ми трябва точно храна. И ако нещо ти направя, ти се направя ферма. Не малко да не дадат нищо повече от носа. Точно колкото да залеем. И пак казвам, съжалявам за миналия епизод. Просто сега се надявам да чуете по-добре. Бе, прасе. Тактика ще остава да ориентира. Имам също тиквите на 10. Има един тиквата. Хоп, виваме вече. И хайде да ходим да убием една лисица, видях. Така си мисля поне. Котка ми ще тук никъде видях лисица. Трябва да намеря и пустиня. Там има повече штраси. Ще мога да си питам и само там има. Хоп, фур. Вече имам 5. Ще пробвам нещо такова. Сега ще покажа. Хоп. И ще да ето. Фурфамлет. Бутушки, да. Знаеш, че може, ама... Ще чакам да събера повече, преди да си пробвам. Много си опитам от птичка и това ще е добре. Си опитам от птичка. Ще дръпна малко сит. Дръпна малко сит на земя. Дръпвате малко сит. Подрете и се удалечавате и чакате да долетят. Долетят някъде и чум, няма значение. Какво да ето гълъб? Ще си дръпна малко фидове и ще го изчакам на следната земята. Да, ще давате му сит. Къде си бе? Пресаках се. Нещо ми е да е известно върната на земята и това е. Ето. Ще го гъби. Губи, аре гъби. Губи ще го сложи на главата ми. Ма той не иска да се качи. Губи! Тидове. И когато скочиш от високо с гълъб, да ще се пусне една звикая. Ето сега правя така. Че това е R0. Enter и виждате да лети вие правите по-бавно. Това не е моето птицата си. Мисля, в момента съм с гълъб, другите те е по-бързо. Препоръчвам ти, ако играят този мод, никога не се подценявайте. Карам нови играчи и е безмислено. Аз искам да направя къща някъде близо пустиня. Да има близо пустиня. Така, ще бавим да се може да направя панталонки. Колко ми трябваше да наброя 24. Ще се бере като убивам лисици. Постепенно. Ела бе. Постепенно ще се събера. Тази ли една пък. Имам 8. Като за дни на кръвник, като направя. 9 ми трябва да бутуши и такова. Ще видим Арса. Шугър. Хора, не знам, чуда се дали да пуснем гейм от едно и да търся малко такова. Имам ли кол, всъщност не няма. Да потърся малко хубаво местенце за живеене, нали? Без интересно ми. Интересно. Ето вижте, това всичко птиците така. Не може да летите повече с нея, просто не може да умрете. Това е най-хубавото. Ще я пуснем. Той тук. Демайран. И ще се върна. Малко не би другия. Сега ще намеря гълъба. Къде ми е гълъба? Майко, то нещо му е станало. Трябва да го направи. И то умре. Майко, пак тъпия гълъб. И
Тук това е било равин. Много ми напомня за един друг Майнкрафт, който игра. Преди. Пак на този мод. Така да го напомня на един друг мод. Поне има доста айрон. Ще мога да си... О, какво е доста айрон? Ще мога да си направя... Такова. Клипът ми ще бъде точно 20 минути, защото къде ще бъде следващия епизод. Сега много хора просто дори може да бъдат качени два, но ще трябва да спра клипа, ще да снема втори. Просто някакси, не знам, вчера ми се прецака един и не искам и той да се прецака. Сега, мисля даже тук само да обира Елена, ще го спра. Ще кача втори и по-късно днес ще бъде качен и втория, сеща се. И така просто да. Искам да се прецакам, да не кача целият клип и после да се чуи за какво ще стане. После трябва да се извинявам. Това моите клипове ще бъдат къси и обирам тази айрон и спирам и ще се върна след малко. Не, след малко ми ще спирам клипа и ще снимам нов. Аре, благодаря, че гледахте и до по-късно.